Здравейте, приятели на писаното слово! Новата година наближава. С старата вече се прощаваме, но наборите помним какво правихме ние като деца, обичая сурваки, как хващахме една здрава сурвакница, украсена с сушени плодове, с пуканки, с плетени конци и обикаляхме съседи, роднини. Един такъв юнак сурвака за първи път с батко си и това съм го написал в едно стихотворение. Вярвам, че ще ви е забавно. Петю ще сурвака днес. Петю ще сурвака днес. Навърши Петю вече 6 и с сурвачка в шейна се качава с батко си в шейна. Рецитира стихче цяло, пред роднини за начало. Червена ябълка в гърдина, пожелана леля гина, и едър гроз на лозите, насълзиха и си очите. Свако Стефан вика: браво! Ала Петю удря здраво. Дойде и неговият ред, разбра какво не е наред. Че сълзите на жената са от пръчката в ръката, а не са от умиление и предизвикано вълнение. До 13 Петю скита, дряновицата опитаха, съседи и роднини всички. Петю си събра парички. Да сте живи, да сте здрави, Петю няма да забрави как с батко си сурвака и му казват: стига кака! Ала стихчето казваше цяло и налагаше се сурвачката бяла и завършваше с нея: вакли агънца да блеят. Пожелавам на всички весело посрещане на новата година и нека бъде успешна!